Само да кажа, че от няколко минути сме на стрим. Да, и чуват ли? Да. Остап! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрото ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. А сега, приятно гледане! Кавърнаш! Добре, поне с нормални коли това път. Това кое му е нормалното? Айде! Чарли! Къде си, Чарли? Ох, това е Анди. Що не го виждам никъде тоя? Аз съм в един нъгъл. И аз съм в нъгъл. Чакай, този малки. Абе, лъжеш! Гад! Кой си ти рожки? Тяво? Айде, приятно живей! Няма да те блъскам! Как се ляква? Така, ще бъда добър! Абе, ти какво искаш от мене, бе? Аз те пожарих! Това няма абсолютно никаква логика. Това няма никаква аеродинамика и трябва да спира. Тяло. Спирането му е ужасно. Да, няма логика да спира толкова. Оцелях! Не! Няма никаква аеродинамика това нещо. Майко! Изкарах си акъла. Сори. Чакай, буста, буста! Взех го. Не, че ми трябваше. Жълто. Да. Един падна. Маля, ма много хора сме, бе. 7 човека. Ей, това малки е тука. Аз преди го спасих. А осъзнаваш ли, че 7 човека всички сме българи? What? Не, Руми не е. Руми жив ли е? Да. Нанторов точно пред мен умря. Аз Румите още не го видях, че е жив. Леле, не, моля ви се, моля ви се. Четирима сме. Знам, че ме обичате всички, но показвайте така по-леко любовта си. Мале, той е локо, колко му лахва. Да, видях, той е минал долу за секунда. При мен се ролбак на 2 или 3 пъти. Локо много лага. Тия са с много тежки коли обаче. Митко и Руми. Тя са по-тежка, бе. Ма пък техните се бират. Руми, той е рик. Йес! Айде, вече мога да кажа, че един дебел умря. Е, сега ще се бъде. Така, нека да видим Васето как ще умре. Айде. Питейте ме Васето. Няма. Оцелих си цитометър. Каква е тази лодка, дед че е взял? Кану, бе, не си ли виждал? Ама, той е много пъргав. Между другото, тая кола, аз се фащам на бас, че Илон Мъск и там къвто е. И е взема някоя... Опа! Първо кола си е нарисувало просто... Твърде лесно го направиха след като показват кой е цвета. А то ми ви казва да се бия! Абе защо аз, бе? Я се бийте вие! Това е тежък. Оранжев. Айде. Как ти бърза? Ох, жив съм! Жив съм, бе! Мале, Василе! Така. И сега е време да спечелим. Рип. Мачкай! Ми, какво играеме? Играеме бомби ли играеме? А, почнахме ли? Да. О. А, между другото, днеска има го на стрим дори, ако Васето излезне, преди ние да излезнеме, ще му казваме Василка. Абе я! Има го на стрим. Защо? Защото всеки път Левти седеше и преди нас, и му подарих звездички и му казах, че ако Левне, ще му казвам Василка. Абе това е LG, човек, това е LG, не ми е... Не ми е къстамайзнато. Браво, Турбо! А само една бомба? Това ще бъде твърде лесно. Чай да не си отварям устата, защото... Не знай кой гониш, че баш ме не гониш. Бомбата! О, добре, че няма топки тука, защото аз много обичам да хвърча на тях. Да. Айде, бум!
Леле, точно до мен беше. О, кака нутри. Ела да те почешаме така. Опа. Опа. Герейте. Турбо, ела да видиш какво правя на нутри. Гледай се как ще го вкарам отзаде. Абе, аз я чешам, остави ме. А, тука ще умрете, внимавайте. Тя май не играе всъщност. Найс. Играе, играе. Перкей. Моите кола на нищо не прилича вече. Кой е бомба? О, шефа на бакшишите. Някой ми се закачи на спойлера. То това е като въдица, човек. Бягайте, бягайте, бомбата, бомбата! Айде, горкия ни шеф. Замина. О, Чарли! Кво стана? Нещо много лагна, видя ли? Къш, къш. На моя екран Чарли ти удари кола, която беше дух. Да. Аба защо карам към бомбата? Не! Не! Добре, жив съм. Офъзи! Човек! Нутри! А, не играй и е жива! А, най-накрая я видяха. Окей. Okay. Чарли, махни се от тук, бе. Дано не ме чуваш, ще ме падне най-накрая. Дано да умреш в мъки. Айде, бум. Мудри! И ще правиш, бе. О! Той го обърнах, Патрик! Човек, отзад колата ми е като някаква уста, която се отваря. Найс. Nice. Като на Чарли задника. Анди е на стрим. Знае. Да, така. Чакай, Тони, мръдни бе, Тони! Така. Добре, жив съм. Къде е бомбата? Къде е бомбата? Отсреща. Човек! Вижте на какво ми прилича колата, ужас! Ти виж моята кола. Твоята не е кола! На Чарли колата е като... Много ли те смешва тука? О, бомбата зад мен! О, бомба! Не! Hello. Чарли, нали знаеш, че карам по-добре от теб? What? Със сигурност. А, казах ли ти? Гад! Аз гръмнах с бомбата и пак съм жив. Абе, стига, бе! Гледай го! Това Митко БГ. Андрей? Чарли! Андрей? Умирай с мене! Гръмнах с бомбата преди малко и пак бях... Жив съм! Жив съм! Кво стана? Имаш още един живот. Имате два живота. Имате по два живота. Това става със сървъра. Сървъра го ли дошло? Васе, защо си такъв бухлук? Уби ми втория живот. Мале! Защото Чарли взе моя първи! Ако ме паднат за таргетва, не поне ще има причина. Да! Мале! А всички ли имат по два живота? Да. Тогава дайте да убием Чарли. Той ми даде бомбата първия път. Скърл! А така, по Чарли! Умри! Къде е Чарли? Ето го, той е с бомбата, бягайте просто, бягайте! Yes! Yes! Умри! Умри, Чарли! Не! Тони! Айде! Damn it! Нищо сега поне ми оправя на колата. Да се, какво те чака? Вижте! Как умря той? Дидос и Мидос и Преслави и така нататък. Нещо против Преслава ли имаш? Бум! Лоу даш. Пиперкин, какво ти има на колата, бе? Началник, фиксния. Той шеф на механиците, обаче не може да си оправи колата. Свърши ли съм? Абе, който е отдето лети, бе? То никога няма комплекти плюс ако питаш мен. Да. Трябва да им звъниш на шефовете с поръчка да ти ги носи. Бягай, доктор, бягай! Леле,
е турбо, ще да те убия за една бройка. Майко! Реших в последния момент да не си ти. Бягайте! Турбо, отвари му, викаш да бягам! Чайте да го видя как умира. Той има два живота! Гад мръсна! Турбо! Как ти върза? Турбо! Видях. Нямам думи. Турбо бичари! Как оцеля бе? Мене ме убиват от 10 метра, ти оцеля как? Минали епизод го има доказано, умрях от 10 метра. Добре. Това ми хареса. Човека искаше да се отърве, а ти го уби директно. Браво, Турбо. Чарли е жив! Виж му колата! Това прилича на... знаеш какво? Той има два живота! Еми, има единия ще отече. Да, единия е заминал 100%. Не е заминал. Стана катастрофа. Те са идиоти и се блъскат. Ей, с кривата гума го удари. Как го лизна. Абе, засечи го! Няма да може. Човек! Знаете ли кое е най-хубавото? Че сега трябва да ви отмъстя и на двамата. Веднъж Чарли ме уби, веднъж Турбо ме уби. О, аз имам да се смещам на тебе. Не знам, аз ще отмъщавам на Турбо, той ми изстреля. Спечелихме всички! Защо не? Изи. Решиха, че е доста дълго. 15 минути е само единия рот. Много е дълго, наистина. Speed Evolution! Ей, сега ще посложим на Чарли! Да, ще играем с Корона, Омнис, Севан, Верли... Чакай, тук какво да избера? Драфтер? Крашна ми! Сега да има... Мале, каква грозна кола ми е дало! Знаете ли, че няма спечеля, но искам да убия Чарли. Не се смей, и тебе ще убия. Ей, Турбо! Сори. Селе, един вече изхвърча, отиде в публиката! Майко, какво се случва тука? Чарли, умирай! Ще разбия супер класата. Ще умре ли? Ще умре ли, Чарли? Не. Уууу! Добре, Господ е с мен! Господ е с мен! Отново! Ръмито се нашиба на мен и падна. Кой беше този? Аз! Чарли, ти какъв си? Какъв цвят е Чарли? Айде, фузелен! Ето го! Червен! Какъв червен бе, далтонист? Видяхте? Моята кола вдига едва 200! Ух! Ай, Васел, умирам! Изчезвам. Жив съм! Скъл, ти ли си зад мен? Да. Чарли! Ето го! И човек, сега Чарли ме обърне на обратно. Ох! Добре, аз как оцелях с тази толкова кола? Чакай! Анди, аз дори не те докоснах тебе. Да, бе, естествено. Къде? Чарли умря, защо? Това беше целта в живота ми. Вече живея без цел. Не, аз тази кола няма да оцеля дълго, защото тя няма скорост просто. Играта реши да ми даде кола, която не съм избрал, разбира се. Викаш, той е ралясно толкова, а? Анди, тази писта къста ми се прави. Да, тази къста. Е, все пак успях да стигна до 6-то ниво. Оооо, дори съм в топ 6 вече! Вау! Човек да не повярва. Ще оцеля и 7-ми уейв?
Има ли как да го спечеля с този буклук? Да, има как. Е, ако се избият. Колите, на практика колите са, са еднакви. Е, не са еднакви, моята не е с апгрейди. Виж как ме настига тоя. Кой е това? За жалост на последният геймод играта ми крашна и след това разбира се си с обикновена кола, която няма никакъв тунинг и адски трудно да се спечели, но все пак се радвам, че успях да стигна до топ 5 или 6 беше, няма значение. Надявам се все пак епизодът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай!